Божието Слово казва: праведният чрез вяра ще живее, защото Бог е в поколението на праведните. За Христос е умрял заради твоите грехове. След 3 дни Той възкръсна, победи Той света. За Христос е умрял заради твоите грехове. След 3 дни Той възкръсна, победи Той света. Праведно ще дойде в теб, ако припътваш ти в мен. Уповавай ти на мен, за да бъдеш ти спасен. Праведно ще дойде в теб, ако припътваш ти в мен. Уповавай ти на мен, за да бъдеш ти спасен. За Христос е умрял заради твоите грехове. След 3 дни Той възкръсна, победи Той света. За Христос е умрял заради твоите грехове. След 3 дни Той възкръсна, победи Той света. Праведно ще дойде в теб, ако припътваш ти в мен. Уповавай и на мен, за да бъдеш ти спасен. Праведно ще дойде в теб, ако припътваш ти в мен. Уповавай и на мен, за да бъдеш ти спасен. Праведно ще дойде в теб, ако припътваш ти в мен. Уповавай и на мен, за да бъдеш ти спасен. Праведно ще дойде в теб, ако припътваш ти в мен. Уповавай и на мен, за да бъдеш ти спасен.